Здравейте! Вие сте с GamerBG, аз съм Веско и днес, както виждате, ще поиграем малко Clash of Clans. Не съм най-добрият, но не съм и от най-слабите. Да кажа, в момента разработвам една армия, която не е от най-евтините армии. Струва 200 000 еликсир и мисля, че около 500 дарк еликсир, но много добре работи. Сега за мен ето това съм аз. Базата ми, тази база не е от най-добрите, но не я гледаме. Сега ще ви покажа някои битки с моята армия. Ето една. Има стабилно количество еликсир. Ето това са Big Day. Това не е най-трудното. Сега ще главната цел на тази армия е да опазите лидерите живи. Положите бият много дамидж. Моите са на 5 левел. Така че много са важни и ще трябва да ги... Това е просто главната цел. Трябва да ги запазите живи. Начинавам 2 си изпая. Както видите си изпаяме на пъти. Доста добре да се видява. Сега ще преминем към следващата битка, която е с много повече ресурси сега. Да, готово. Победихме. Така, сега връщаме се вкъщи. Нашата база. Този дек го разработвах от много време, специално за да ви го покажа. И сработи. Много добре си работи. Сега ще ви покажа тази. Както можете да видите, с много пари. Сега главната ми цел е да събирам пари, защото искам да си апгрейдна стените. Така. Гледайте, този видео за минута и 20 секунди. Първо винаги гледайте за билдър хътове по аглите, защото на мен ми се случва да оставам на 99% и само един билдър хът да оставам на взет и това ми носи по-малко купи. Така че пускате армията да си работи и пускате само с един арчер в аглите платените стойки там. Тук не използвах последните столове. Тази битка беше лесна. Като цяло, тази пътя много агресивна, беше на 5 лева. Да, много е силна. Това е да поправя. Моите пъти са на 4 лева, не са подмена, но пак и виждате колко много взе. Като цяло това исках да ви покажа. Ето с този дек, съжалявам, аз просто играя Clash Royale. С тази армия, както гледате, имам само победи. Тези не са вече... Не е възможно да ги гледаш, иначе с удоволствие бих ги показал.
И забравих, че на 50, ако стигнем 50 абоната, ще има giveaway на акаунт мисля, че за Clash Royale и за Clash of Clans. Той ще е един, на него ще са и двата. И ще изтеглиме печелившия и ще го съобщиме. За вас аз бях Леско от The Gamers и довиждане.